Кога не слави това? Не знам, мислех, че пусна музика. Не пречи. Така хора, това беше малко интро на клипа. Те ужас език. Кажи, Намали това. кажи здрасти на хората, които ни гледат. Не говори, за да не се чува така. Ти видя ли Ти ме аз какво лъжиш, правих? човек! Ти видя ли ме аз какво правих? Не. Така хора, играеме Ghost MK. В описанието може да сложа линк към сървъра и вие да играете. И с мене, кажи кой е с мен? Аз. Кой е аз? Един човек. Кой е този човек? Един зелен. Браво, това е Хълк. Хълк с мен хора. В момента играем на survival на нашето... на нашата къща. Играме Егорс. Добре. Така хора, Както